Ами, ето го тази вечершното меню на детенцето. Сега ако ме видя, че му барам прашолата и право ще ме да вика, но нека да я направим един тест драйв. Лупинките са върха. И това при печения. Тук има едно грахче, това му любимото. Само да не ме набара, че грах с масло. Ами, това е предложението ми за тази вечер. Да сте живи и здрави, ако се чуете какво да готвите. Скалопини, пресна салата, домати и краставици, пресен картоф пържен, грах с масло и така. Хубава вечер. Живи и здрави!